Здравейте, скъпи приятели, на зад кулисите. Намираме се в Олимпия Джим. Тук ще имаме открит урок от младото и талантливо в попълнение на Диапазон Рекърдс Ашли. Това е нейното хоби. Тя обича бокса, кикбокса, обича бойните изкуства и днес ще ни покаже някои тънкости. До край да потънеш, не си пиян, това съм аз в чуждите ръце. Ашли, здравей! Екипа на Фен ТВ дойде да проследи едно от твоето хоби. Как минава? Виждам, че се подготвяш вече. Ей, разбира се, няма как. Трябва да сложим бинта и да направим една много готина, изтощаваща тренировка, за да сме добре, после да изглеждаме добре на клиповете. От колко време тренираш? От 8 годишна до сега. Това прави... Няма да кажа колко прави. Пазим го в тайна, няма да казваме на никой. Какво пише на екипа? На екипа ми пише Ашли. Подарък ми от едни приятели, които също се занимаваха с бокс. Те се занимаваха с бокс, аз се занимавам с кикбокс. Ами аз предполагам, че ще имаме някой, който ще ни показва някакви неща. Предполагам някой твой треньор, да. Гурото ти в кикбокса. Сега ще запозная с него. Господин Георги Долапчиев, Долапа. Здравейте, много ни е приятно. Кажете ми, каква ученичка е Ашли? От 3 години работим с Ашли, много е сериозна, много експлозивна, силна, безспорно сила, но също така се изисква и интелект. Човек да е много умен, тактичен, а това се постига с много труд, с много тренировки и мисля, че ние сме го доказали с нея. И мисля, че е време да потренираме малко. Уважаеми зрители, и аз съм нокаутиран. До следващия брой.